Ново 20 в хасковския футбол. След като преди дни бе обявена програмата на ОФК Хасково за предсезонната подготовка, днес стана ясно, че всичко се обръща с главата надолу. Областният град вече ще има нов мъжки отбор. ФК Саяна Арена ще бъде представителят ни в трета Югоизточна лига. Това обявиха днес на пресконференция кмета Станислав Дечев, представители на управителния съвет на клуба и на генералния спонсор. До идеята се стига след разговори, водени през последния месец между общината и основния спонсор, който разбираем от името на отбора е фирма Саяна. Ние продължаваме, като съвсем, така, наистина съвсем малко ще доразвием това финансиране, което се даваше за ОФК до тук, за да създадем един траен футболен отбор, който да си постави амбициозната цел да възстанови публиката на стадион Хасково, дай Боже, в последствие да имаме и по-големи резултати. На практика новият отбор в областния град е тима на Извор от село Горски Извор. Саяна Хасково ще играе в трета лига именно с лиценза на Извор. Очаква се отборът през новия сезон да разполага с бюджета от около 400 000 лева. Ще продължи финансирането, разбира се, за да има нещо по-трайно, по-устойчиво. Ние даваме част от общинските пари, голямата част я дава самия футболен клуб Саяна. В днешно време, колкото и да се добра фирма и голяма, без подкрепата на общината е много трудно. Затова надявам се, че ще работим добре, ще си помагаме, ще направим един силен отбор, да играем добър футбол, да побеждаваме. Ако може да върнем и публиката на стадиона, ще е най-хубавото нещо, което може да се случи за града. Старши треньор ще бъде Живко Желев, който води Извор в трета лига. Негов помощник ще бъде Атанас Савов. Вече се водят разговори с играчи на бившия ОФК Хасково да се присъединят към новата формация. Ще се разчита и на доста от футболистите, носили екипа на Извор през миналия сезон. Лятната подготовка почти изцяло ще промени на стадиона в Горски Извор. Това ще е като база на отбора. Идеята е официалните мачове да се играят естествено на големия стадион тук, плюс една тренировка на седмица. За да може максимално да запазим тревното покритие и стадиона да е по-добър за официалните срещи. Надяваме се наистина всеки матч да побеждаваме, обаче това са неща, които футбола са много относителни. Дай Боже да побеждаваме на полусезона, на Коледа ще се направим някаква равносметка. Регистрацията на клуба ще излезе до няколко дни със седалище в град Хасково, както стана ясно. Нашата основна цел е да играем приличен и красив футбол, така че да доставя удоволствие на всеки, който присъства на стадиона, който е зад нас. На пресконференцията днес присъстваше и президентът на ОФК Хасково Делчо Корчев, който запазва позиции в новата формация, но все още не е ясно точно какви. Аз съм човек, който милея за футбола, обичам спорта като цяло и на драго сърце разговаряхме с господин Недев, че от моя страна също ще има една част финансиране, което ще иде като цяло за бъдещето на футболния клуб като концепция за развитие. Колкото до школите, тази на ОФК Хасково продължава да съществува и ще се финансира по програмата на общината. Идеята е юношите да се подготвят за големия отбор. Първенството в трета Югоизточна лига стартира на 7 август. Все още не е изтеглен жребия за програмата на есения полусезон. Ясна е обаче първата контрола за Саяна Хасково. На 10 юли тима ще играе срещу Родопа Смолян.